Здравейте, това е Стало Гейминг и е първото видео, с което ще покажа моят отбор на Ultimate Team. Първият играч е Джовинко. Така може да видите пейса, шотинг, пасинг, дриблинг, дефендинг и хединг. Много бърз играч, добър. И добре. С Аубамейанг. Пак бърз играч. И той е много добър. Добър Шакири, той е бърз. Може да видите. Тим Кейхил не е толкова бърз, но хединг му е много добър. В принцип е 93, ама в момента съм го подсилил. Тук Хуго Виана. Пак добър играч. Не е бърз, но има добър пас и шут. Тук може да видите Джак Уилшър. Добър играч, но не го пуска много. Алба е наистина много бърз и много прецизен играч. Ботенг, един от моите защитници. Така, бърз защитник горе. И Смолинг. И той на шутинг му е много зле. Волкър. Определено бърз играч. Но той е слаб в удара. Ще започнем сега с резервите. С Фабрегас е първият. Бърз, не бърз играч. Дриблинг добър, пас уникален. И така, това са най-добрите. И шута. Сега Фалайни. И той е добър играч, но не го пуска много. Гипс е замяна на Алба или обратното. Пак добър играч. Тук е Марио Балтели, който в момента не съм го пуснал, защото искам малко Аубамейанг да поиграе. Иначе добър играч. Гюндоган, пускам го. Също много добър млад играч с 8-4 пейс, 80 пасинг, дриблинг 85. Мамела. Това е наистина силен футболист, млад, който има талант. Пускам го. Много добър левел, 5 star skills е. Делфел, какво да кажа? Да, пускам го. Има доста голове. Въпреки, че е 64 шут, но е много силен. И тук вече Перея и Вайден Ферер. И с това приключвам моето видео. Първо е. И се надявам да ви харесва. Гледайте другите ми видеота, ако има такива. В скоро време ще има. Чао, чао!